Този четвъртък ви очакват милиони в печалби от Спорт Тото. Натрупаният джакпот в играта 649 вече достига сумата от 2 милиона 550 хиляди лева. Но това не е всичко. Печалбите в Тотото се увеличават. 3 милиона лева е фиксираният джакпот в Тото 2 Зодиак, а в играта 642 джакпота ще достигне впечатляващите 750 хиляди лева. Висока честота на печалби ви очакват в новата Тото игра Рожден ден в Тото 1, както и в талоните на нашите моментни лотарийни игри. Гледайте ни на живо в четвъртък от 19:15 по БНТ 1. Спорт Тото, истинското Тото! Благодаря, госпожо председател. Веднага трябва да призная, че моето изказване няма да хареса на моят голям приятел Христо Бонев. Той е бил достоен общински съветник, достоен пловдивчанин, българин. Но няма как в Пловдив, господин Бонев, това да се случи. По ред причини. Първата причина е, че Пловдив понесе много тежки удари през годините. Не аз и вие сме виновни. Преди 18 години беше направен опит да бъдат измъкнати от общината, казвам с точната дума, 200 декара земя, точно на гърба на лугата, не от локомотив. Тази история, тя се знае в града. Тогавашната община обаче не позволи това да се случи. Подиква, моите приятели от ВМРО бяха в коалиция с управлението на доктор Чомаков. Се случи нещо непоправимо за последните, може би 100, да не е в цялата история демократична на Пловдив. И затова не съм съгласен с твърдението за публично-частното партньорство, оставяйки като възможност. Точно под формата публично-частно партньорство, с намерение послание като с рози към рая. Пловдив загуби и си прости, без да получи и до ден днешен една стотинка скъпоценни имоти. Говорим за 350 по Санкт-Петербург, 140 на гребната база, 14 къщи в Стария град, паркинга при Панаира. Тогава се спомня, когато излезахме публично с поетеса Божана Апостолова против това, че това е опасно за Пловдив, бяхме нарекани предатели към развитието на Пловдив. Кълняха се в тази зала съветници и продажни администратори, колко е важно това и как ще стане. Имаше и 5 достойни пловдивски общински съветника, които не гласуваха. Не гласуваха това публично-частно партньорство, тази кражба от Пловдив, и един от тях е съветник, тук вече отново Божидар Здравков. Другия от тях Ваня Манчева, Антон Андонов, Костов, Димитър Костов, и другия пак съветник, именно точно господин Христо Бонев. Тези 5 човека запазиха чете достоинството на Пловдив. И затова Христо ще ме разбере. И Пловдив е много чувствителен на тази тема. На тази тема е много чувствителен, защото аз не съмнявам. Аз също поддържам локомотив. Бил съм за малко и президент на този отбор, но честно казвам, Христо, никога не бих гласувал такава сделка, защото това, което преживяхме, първият случай с мен се случи, когато опонирах, и което се случи на Пловдив, не бива повече да повтаря хората, тия страх. Има сериозни опасения, че има голяма опасност нещо да се случи. Не съмнявам, само така работете да си давате евроколеж, който е преди Марица и Спартак във група. Значи, останалите отбори са същата, ако това нещо стане, ще дойдат и ще искат абсолютно същото и ще стане война в града. Единственият законен и правилен начин и за общината, която да се запази и гарантира интереса, е концесията, една дългосрочна 30-годишна концесия, в която има срок, в която има и инвестиции, които трябва дружеството да внесе, футболното дружество, има и концесионни такси, които общината. В комисиите получаваме на всеки 3 месеца всеки протокол от заседание на комисията, която следи всяка една концесия и си намесва в полза на общината. Затова приветствия за великолепната програма, за хубавата игра, дори за победата на Левски София, макар че са ни днеска. Това са моите два отбора, Локомотив и Левски. Но в името на общината, в името на чистите отношения в града между всички отбори и да се гледаме в очите и Пловдив да се запази интереса, кандидатствате за една концесия, няма тук човек, който да ни застане и да
даде Бог локомотив да става по-силен.